Отново се върнем с нов епизод на Monster Legends. Аз ви обещах, че се направя още един. Мисля да правя вече няколко. Ето, тук съм аз. Много малко храна имам аз. Мама се е харча. Ама аз съм пак батка. Не остава чак толкова. Стигаде! Ай, тук най-накрая искам да се би. Искам само този да го видя. Кой беше? Загубих стровите! Колко ти слаби! Вижте кой е най-голямата батка. Най-голямата батка! Така един мой много добър приятел. Ивайло Стефанов! Сори. Чакайте само. Той има бокър. Има тук едно. Така има той. Не се струва, има кара. Той не се го е почистил. Как не го е срам? На него ми. Викам, каква е тази сврака? Не знаех, че има такова чудовище. Искам да му ги огледам. Той е по... да, той повдига откоро. Аз иската с риба. Така, връщаме се вкъщи. Вкъщи е най-хубаво. Така, виж, че този кафе е готин. Само, че нямам храна да го направя на 10. Чакай, аз съм батка. Те е нови апдейт. Аз това сега го правя за втори път. Зелената нянджа! Така. Аз оди да взема място. Няма да продам папа. Кебе, че подям. Ай, те за кеф. Така, такова деш. Не. Драги нобиест. Че ще учидиш тука. Че ще учидиш тука. Ще има място за този метален. Чакай, аз съм бредва от много време. Много искам. Филията! Зим и филия. О, стига де! Така е смешно. Литературчето. Сега ще ви кажа какви яйца имам в Storages. Джопирис. Гигаран спечелях го. Джин. И Мутфуол. Вижте новата ми придобивка. Варуна! Която тя самата и се прекръсти. Да, храна ли? Ще остана без храна. Киптен. Колко? Викам 58 секунди.
Ти защо тук има пазилчи? Искам те. Теб също те искам. И тебе те искам. Аз си толкова сгрозна. Тебе те имам. Чакай ранката! Гали ще ги поддям. Имам бирдо. Искам да видя едно нещо. Какво? Аз не знам, че той беше такова. Така. Ето я! Искам да я видя втората форма. Не струва. Thank you. Вижте къде съм. И моля, пишете ми в коментарите, ако искате да влезете в моя клан. Моя е Владимир Александров Тим. Има само едно, то смисъл. Ще готиня хиджи. Бъбрлязвал. Дайте колко много. Искам тази. Чакай да му сложа малко стамина. Ще му сложа лайф. И ще му... Оля, не. Ай, мале, колко скъпо. Добре. Колко стана? Дали може някой да направи батка, чудовище, което дори не е толкова голямо? Искам да си купа нещо хубаво. Да го че не ме одика. Чакай, колко струва за грита? Колко скъпо! Хора, съжалявам, че той е край на клипа, просто ме отреси. Чао!